Дами и господа, този поздрав е специално тасен за неговата съпруга, кунка за шефката, единствена, една на милион, кралицата. Където мине, всичко спира, погледи в нея, се нагори. Тя не гони, тя командва и всички знаят коя е тя. Вали, гърми на кунка шефката, пак и върви. Кралицата всички гледат я, нали? Специално за душманите, гледайте добре. Давай, машино, тя не спира, всичко прави стил и сила. Който иска да копира, не може, оригинала винаги води. Тя не говори много, тя показва класа, стил, тя наказва. С една усмивка всички падат, с една дума играта става. До върха стигна сама, без страх, без да спира. Кунка шефката е сила и всички я знаят, тя е номер едно. Шефката е една на милион, това е тя. Кралица истинска, не игра. Душманите гледат, но мълчат, защото знаят, не могат да я стигнат. Кралицата